Здравейте хора, аз съм Crazy Killer и днес ще ви покажа как да направите 3 лесни капана, с които да хванете храна или да убиете своя приятел. За първият капан ще трябва стиги пистол. Този капан е доста ефективен за тази цел. Трябва аз това винаги си имам блок с грас. Така. Забравих. Махни се, бе. Овцо, айде да те няма. Опа. Ти ли, бе? Махни се. Махни се. Ще умреш. Казах ти. Така. За този капан е доста ефективен. И дори и най-опитният Майнкрафтър не би си измъкнал този капан. Той представлява нещо като задънен тунел, в който и най-опитният Майнкрафтър няма да може да излезе. Чупите то. Как такава е? Добре. Шупите и този, ако искате, средния блок, за да можете после излезете, ако сте на креатив. Така, поставяме влизате и от този капан повече няма измъкване. Малко е шумно. Ще намаля звука. Този капан няма измъкване. Доста хитро, освен да щупи стик пистол, което е малко вероятно. Така, вторият капан представлява ето това. Поставяте един блок и ту и нещо, не знам как се казва. Не ме интересува. И покривате така доста стрела. И после като стъпите на него, то се запалва и TNT-то ви праща на оня свят. Доста ефективен капан, а? Третия капан ще го направим с диспенсър. Диспенсър ли беше? Мисля, че беше диспенсър. Да, за първ път да позная нещо. Слагате долу 3 блокчета, поставяте един, пълните го до горе с TNT. Аз пък сложих от той, как сега. И вашият френдо ще се опати. Редстоун, туй. Да замаскираме естествено, за да може вашият приятел да познае ако става тук. Добре. И тук е 1 лева. Ще трябва 3 пъти. И той... що не сработила? Душиш 1-2 пъти. Заради тъйло е. Извинете хора, не знам какво ми става. Стракаш 1-2 пъти и той докато троши и вече е на оня свят. Дано видеото ви е харесало, не забравяйте да стушите лайк бутона и да се абонирате за канала ми. До скоро!